Здравейте! Вие гледате Светът и ние, затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Все още не е известно кой ще бъде следващият американски президент. Така изглеждат резултатите днес. Това е и днешната тема. Двамата претенденти за овалния кабинет, Джо Байден и Доналд Тръмп, не изневериха на диаметрално противоположните си стилове. Какво казаха и какво се случва в поредния ден на очакване в следващата минута? Дните минават, а името на 46-я президент на Съединените щати все още не е ясно. При 99% обработени протоколи, кандидатът на демократите Джо Байден печели в Джорджия. Ако този резултат се запази, републиканецът Доналд Тръмп няма да успее да събере необходимите 270 гласа в електоралната колегия и ще изгуби битката за Белия дом. Наблюдатели напомнят, че Джорджия е традиционно републикански щат и демократ не е печелил там от 1992 година. Освен в Джорджия, бюлетини броят още в Пенсилвания, Аризона, Невада и Северна Каролина. Двамата претенденти за овалния кабинет за пореден път показаха колко са различни. На пресконференция в Белия дом Доналд Тръмп за пореден път говори за изборни манипулации и беше категоричен, че ще има съдебни битки, свързани с вота. Целта ни е да защитим честността на избора. Няма да позволим корупцията да открадне толкова важни избори или които и да е било избори. Не можем да позволим на някого да заглуши нашия вот и да манипулира резултатите. Мисля, че можем да спечелим изборите много лесно. Ще има много съдебни спорове. Има толкова много доказателства. Толкова много доказателства, че ще стигнем, може би, до Върховния съд. Изказването му възмути редица именити републиканци, сред които бившия кандидат за президент Мит Ромни и губернаторът на Мериленд Лари Хоган. А Джо Байден премерено и спокойно отново прикани американците да бъдат търпеливи. В Америка изборът е свещен. Това е начинът, по който хората от тази нация изразяват волята си. И именно волята на хората, не някой друг или нещо друго, а волята им избира президента на Съединените щати. Всяка бюлетина трябва да се преброи. През това минаваме сега и така и трябва да бъде. В Аризона и Пенсилвания се стигна до напрежение. Привърженици на Тръмп се събират пред избирателните секции, където броенето продължава. Настроенията в двата лагера са различни. Привържениците на демократите са по-търпеливи и толерантни, докато тези на републиканците все по-открито говорят за изборни измами. Доналд Тръмп настрои хората един срещу друг, разделени. Страната е разделена. Мисля, че Джо Байден може да обедини всички – черни, бели, латиноси. Имало много регистрирани последователи. Имало един път и половина повече. Как стана така? Мисля, че има измама. В Невада дори се помолиха за изборната победа на Тръмп. Сега пряко от Лос-Анджелес ще говорим с журналистката Суха Амър, която познавам от съвместното ни отразяване на работата на ООН преди години. Тя живее и работи в Съединените щати и следи отблизо процесите там. Hello, Суха, thank you very much for waking up that early. Много ви благодаря за това, че се събудихте толкова рано, но зная, че вие следите събитията. Ние продължаваме да не знаем резултатите. Какво се случва в Съединените щати, Пенсилвания, Невада, Джорджия, продължават да преброяват гласовете? Защо продължава толкова дълго? Hi, how are you, Jenny? How is everybody? It's a combination of a lot of factors. Ние продължаваме да броим гласовете, особено в Пенсилвания, който е един от ключовите щата. But what I have right now in front of me is the kind of like the latest Това, което получаваме като информация е, че имаме възможност да има възможност в тези ключови щати, особено в Пенсилвания, събере преднина и да спечели Джо Байден, защото по-голямата част от американците, гласували по пощата, са привърженици на демократите. И Джорджия в момента която е в момента на 49,4% са почти изравнени силите и в момента Тръмп е 48,5% в Аризона,
Също имаме и Тръмп е с 48,5%. Тоест виждаме, че в тези щати защо в момента се броят толкова бавно бюлетините. Това, има много фактори, които влияят върху това. От една страна, това са изборите, в които имаме най-висока избирателна активност в Съединените щати. Имаме изключително голям брой, над 90 милиона американски граждани гласуваха предварително по пощата, което никога не се е случвало в модерната история на Съединените щати. През 2016 година, когато Тръмп беше избран за президент, имахме 240 милиона души, които имаха право на глас. А ние имаме сега изключително голям брой хора, които де-факто ползваха правото си да дадат глас. На 3 ноември, само на 3 ноември имахме почти 100 милиона, които упражниха правото си на глас. Както вече казах, преди това огромна част от американците, които имат право да гласуват, дадоха своя глас по пощата си, които са... Само да кажа за нашите зрители, съжаляваме, че не можем да видим Суха в момента, защото се разпадна видеовръзката, но чуваме гласа и по телефона и продължаваме разговора. Суха, президент Тръмп каза, че той ще оспорва изборните резултати в различни щати. Това се е случвало и преди в историята на Съединените щати. Какво е различно този път и какво е развитието, което ви очаквате? Така е. Например, по време на изборите през 2000-та година, когато Буш и Ал Гор се кандидатираха за поста, имаше около 600 хиляди гласа, които бяха загубени от страна на Буш, на Гор срещу Буш. Но тогава той наистина се опита да оспорва този резултат в съда. В момента виждаме, че отново има такива опити, но резултата от тези избори всъщност зависи от преброяването на гласовете. В момента президента обвинява преброителите, обвинява участниците в преброяването в това, че те мамят и се опитват да фалшифицират резултатите. Това, което мисля, е, че той ще се опита да успори резултата в съда, особено резултата в Пенсилвания, особено ако гласовете бъдат в полза на неговия опонент. Но в съда ти наистина трябва да имаш доказателства. До момента обаче той няма такива доказателства за фалшифициране, за измами, изборни измами. Той просто има голи обвинения, които не са подплатени с доказателства. Той просто казва, че демократите са откраднали изборите, че са измамили избирателите. В момента ние виждаме, че нито един от тези водени до момента съдебни процеси и искове не са довели до някаква решаваща промяна до момента. Но в момента има дебат, който се води относно избирателната система, относно избирателната колекция, която е колегия, която е едно предизвикателство за демокрацията. Да, така е. Има две различни гледни точки. От една страна, тази система, свързана с избирателната колегия,
е свързана исторически с демократическото развитие на страната. Тя е свързана по-скоро с един сантимент, свързан с американския федерализъм. И се развил исторически, свързан именно с федералната система. От друга страна, обаче, ние виждаме, че избирателната колегия на национално ниво не е достатъчно демократична. Нямаме достатъчно демократично представяне, защото тези електори не отговарят на реалните гласове, които са подадени в отделните щати и навсякъде. Така че системата е изключително сложна. И има хора, които в момента и от известно време искат да отменят тази система, да отменят, да премахнат избирателната колегия и този начин на избиране на президента. Дори Камала Харис, която се кандидатира за вице-президент от Демократическата партия, е съгласна с това, че би могло да бъде отменен именно избирателната колегия като форма на гласуване и избиране на американския президент. Но нещо, което бих искала да добавя. Президентът Тръмп всъщност, преди, много странно, но той беше поддръжник на идеята за отстраняване на избирателната колегия, но след като той беше избран за президент, той промени мнението си. Yes, I understand. We will be following. Да, разбирам, ние ще проследим събитията. Благодаря ви. Червен рекорд в COVID-статистиката. Най-високата смъртност в света от началото на пандемията беше отчетен вчера над 9000 души. От Световната здравна организация определиха обстановката в Европа като експлозия на вирусни случаи. Във Франция броят им за денонощие достигна 58 000. Европейските страни се опитват да ограничат втората вълна на епидемията с нови мерки, включително и карантина. Франция регистрира най-сериозното увеличение на инфекциите. За 24 часа новите случаи са 58 046. От началото на пандемията заразените в страната са 1 600 000, най-големият брой в Европа. Франция е под карантина поне до началото на декември, което означава, че се допуска излизане само по работа за покупки на стоки от първа необходимост, за посещение на лекар или за един час спортни упражнения. Университетите бяха приканени да преминат на дистанционно обучение, но останалите учебни заведения продължават с присъствена форма. Затвориха библиотеки, заведения и някои магазини. Прекратени са културните събития и конференциите. Забранени са събиранията. Въпреки всички тези превантивни мерки, във френските болници не достигат легла. Продължава трансферът на пациенти във вътрешността на страната с помощта на военните. Хеликоптерът каца на покрива на болницата в Амиен. От Лил е преместен пациент на 68 години с затруднено дишане. Малко по-късно в реанимацията постъпва жена на 80 години. Само за ден са прехвърлени 8 пациенти. Заради тежкото положение в Лил до края на месеца може да бъде организиран транспорт и към болници в Германия. Под натиск са и болниците в Лисабон. В момента има повече постъпили пациенти в сравнение с първия месец на пандемията. Заети са над 85% от леглата в интензивните отделения. Тази болница в португалската столица е достигнала максималния си капацитет и не е единствената. Нашите медици са готови за катастрофа. Има разписани критерии как да се действа, ако трябва да се прави избор между пациенти. Надяваме се да не се стигне до такава ситуация. А Дания е изправена пред неочакван проблем, свързан с COVID-19. Въвеждат се локални блокади заради разпространението на мутация на вируса от норки. В страната продължава мащабната операция за унищожаване на бозайниците от този вид. Вече има 12 регистрирани случая на пренасяне на заразата от норки към хора. В операцията са мобилизирани военните, полицията и служители от гражданска защита. Целта е да бъдат унищожени всички норки в страната. Дания е най-големият производител на кожи от норки в света.
И една новина, която научихме току-що, България уведоми Европейската комисия, че няма да приеме предложените проекти за преговорна рамка на Северна Македония, тъй като тя не дава гаранции за изпълнение на поставените от наша страна условия. Подробности в новинарските ни емисии по-късно. Пазете се и бъдете здрави. С това ви пожелавам хубав уикенд. Сега останете с България в 60 минути.